Започва строителството на супермодерен комплекс в град Приморско. Стамополо се състои от 59 апартамента, 11 паркоместа, 6 магазина, ресторант, фитнес и спа-център. Предвидена е целогодишна 24-часова охрана на обекта. Комплексът ще разполага със студия, едноспални, двуспални апартаменти, както и луксозни мезонайти на последният жилищен етаж. Стамополо е тук в Приморско една даденост и хотелският комплекс е кръстен на тази забележителност. Той представлява две сгради и двете са хотелски сгради с една обща рецепция и разпределяне на два корпуса, корпус А и корпус Б. Разгънатата площ на комплекса е около 4000 квадрата. Състои се от апартаменти, има студия, двустайни апартаменти, тристайни апартаменти. Комплексът ще има на разположение лятна градина, детски кът и открит басейн. Най-голямото предимство на Стамополо Лукс е, че той ще бъде разположен на първа линия с великолепна морска панорама. Това е добре дошло за всяка една община. В смисъл такъв, добрата инвестиция означава съответно вдигане стандарта на съответната територия, в случая говорим за град Приморско. Поради тази причина, аз като кмет на община Приморско съм доволен за това, че се реализира тази инвестиция тук. Инвеститорът на уникалния за българското Черноморие комплекс е фирма Alon BG EOD, която е част от най-известната турска компания в строителния бранш Туркam. Приморско gerçekten çok güzel bir kasaba, çok güzel bir şehir. Най-напред искам да кажа, че Приморско е един много хубав град. Sahilleriyle, doğa güzellikleriyle, крайбрежната линия, природните красоти и запазените пясъчни плажове. Sakin ve yatırım yapmaya değer bir. Го правят място, в което се струва да се инвестира. Bundan dolayı biz Bulgaristan yatırımlarımızı buradan başlattık. И за това ние насочихме вниманието си и започваме нашите инвестиционни проекти в България точно от тук. Покупката на жилище в Стамополо Лукс е не само добър избор на място за живеене, но и възможност за инвестиция с бърза възвръщаемост.